Подаде цвете без пари, да ми беше този ден. Тя долита, но не знае сега защо, как се случи и какво бе то. Този делник, този ден, тих и най-обикновен, и камбани са на хат. Това е билет за самолет. Ученици, за посрещане на знамето на Соло епископ Константин Преславски мирно. Уважаеми учители, скъпи ученици и гости, отново училищният звънец призовава всички нас към знание и откриване на нови хоризонти. След 2 зимни на безгрижно лято отново започваме това, което понякога ни се струва трудно, но след като отмине се оказва приятно. Давам думата на господин Мартин Илиев, директор на Средно общо образователно училище епископ Константин Преславски, за приветствено слово. Скъпи родители, първият учебен звънец е покана да прекрачите прага на родното училище с любов към знанието. Нека новата учебна 2015-16 година бъде успешна и ползотворна. Да открие пред всички вас нови възможности за развитие, интригуващи предизвикателства и интересни идеи, които да осъществите с успех. Да ви приветствам от името на кмета на община Бургас Димитър Николов, който е изпратил приветствие до учителите, учениците и родителите в нашето училище. Най-сърдечно пожелавам на вас, ученици, любознателност и всеотдайност към науката, труд и вяра в възможностите. На вас, учители, да открехвате с любов пред своите възпитаници вратата към необятния свят на знанието.
особено сега. Но аз вярвам, че вие ще продължите с същата увереност, отговорност, да влагате много любов и сърце в образователния процес. На добър час! Вие сте на точното място. Почти на време сте дошли. Някакъв проблем ли има? Аз се казвам Цвети Иванова и ще бъда в първи клас. Същото училище. Пътя за новото училище срещахме познати герои от предишния свят. Те ни доведоха тук и искат да ни съобщят нещо. Първа песен, първи час, ала няма по-щастливо от детето в първи клас. Чанта, люлка за буквара и боички за дъга. Утрото врата отваря и ме води за ръка. С бронзово звънче размива всички птичета край нас. Вижте колко е красиво да отиваш в първи клас. Запия своята песен звънчето за нас. Здравей, златна есен, здравей, първи клас. Че радост голяма, че песен, че вик. Сега съм много любим ученик. Така е чудесен начин да седиш и букви песен. Здравей, училище любимо, запей звънче с ясен глас. Пораснах в детската градина, а днес съм вече в първи клас. Хей, училище, здравей, днес пристъпвам твоя праг. Септемврийско слънце грей, аз съм вече първолак. Ученичка съм вече аз, всички буквички ще знам. Щом съм вече в първи клас, значи вече съм голяма. А сега нека чуем Лора от първи Б клас. Днес ми хрумна страхотна идея, май ще ходя в училище с нея. Вместо скандали, безброй да редим, хайде да вземем, да се сменим. Утре спращам във втори клас мама, с тежки учебници в чанта голяма. Аз пък отивам до службата, дето дълго ще пия с колежки кафета. Честита нова учебна година! Първи А клас, класен ръководител госпожа Христина Баджева. Първи В клас с класен ръководител госпожа Николина Желева. Да заповядат и по-големите ученици. Нови попълнения, 5 А клас.
12 клас, класен ръководител госпожа Радостина Георгиева. Всяко нещо най-прекрасно се нарича първокласно. Големите шегуват се с нас. И 12 Б клас. Тези първи клас не могат да четат, а само сличат. До малко с часове растем. Расте приятел. Пожелавам на всички успешна година. Заповядайте в нашето училище.